деца, сега да подредим къщата, защото ще ни дойдат гости за бъдна вечер. Хайде сега да видим как ще подредим стаята. Леко съм. Хайде, деца, така, браво, добре подреждате. Така, браво, деца, браво. Хайде сега седнете и ще чакаме гостите. Ох, бе до баба се, хубавата ми внучка. Добре сте ни дошли, заповядайте, влизайте! Айде, влизайте! Да запалим свещички, нали е бъдни вечер. Рождество Христово е светъл празник за всички християни по света. Това е нощта на всички хора, които почитат християнското семейство, отиват, поздравяват своите родители и близки с пожелания за много здраве, щастие и късмет. Точно така. Аз свещица ще запаля тук на малкия Христос, а ти ще кажеш молитвата на Исус. Дядо Господи, прости ме, моля ти се от душа, суми разум надари ме, да не мога да греша. Запази ми ти сърцето от зли мисли и неща, вижда всичко от небето, зло на мен не дей праща. Дай на мама, дай на тате здраве, сили и живот, мир, любов на всички братя и добро на наш народ. По традиция на тази коледна трапеза и тази вечеря трябва да се сложат 7, 9 или 12 ястия. Така е, защото 7 са дните в седмицата, 12 са месеците в годината и 9 са месеците, когато жената носи своята рожба в утробата си. А сега е Рождество Христово. Я вижте какъв бъдник е приготвил дядо ви. Толкова е хубав, ще гори цяла нощ. Той трябва да гори. Така се нарича дървото, което като се запали вечерта, да гори до сутринта, да топли и да грее за всички в дома. А сега да прикадим с тамян трапезата, прозорците, вратите и цялата къща, за да не влиза злото. На бъдни вечер трапезата започва рано. Трапезата се слага рано, за да озреят рано детата. Айде, деца, сега да подредим празничната трапеза.
донесем постните естия на трапезата. Елаче, да ги вземем. Още ястия имаме. Да ги приготвяме. Днес е последния ден от коледните пости. Тази вечер на софрата се слагат всичко произведено от нашата земя. Това плодородие за изминалата година и тази вечер трябва да се простиме с миналата година и да си пожелаеме новата година да ни донесе още по-добри богатства и да сме живи, здрави, мир да има на земята, всички да са щастливи и е Коледа, честита Коледа! Хлябът е божество. Пред него лоши думи не се изричат. Към хляба се посяга само с чисти ръце. Целият живот на българина е свързан с хляба. Без хляб няма живот. Ето тук са житните класове и слънцето. Затова всички светли празници народа посреща с хляб. Хайде сега, дядо, да запалим бъдника. Ставай, мърдай. Клани бъдника. Така. Да може до сутринта да гори. Да видим сутринта колкото искрици има, толкова жълтици да има. Редно е да оставим портата отворена, за да може дядо Господ да дойде и на нашата трапеза. Отче наш, който си на небесата, да бъде Твоето име, Твоята воля, както на небето, така и на земята. На същия ни хляб дай и днес. Нека опрости нашите дългове, както ние опрощаваме на нашите длъжници. Да бъде Твоята сила, Твоята вяра во веки веков. Амин. Амин. Време е да разчупим питата. Първото парче е за Богородица. Второто парченце ще бъде за къщата. И другите за гостите. По едно парче за гостите. Айде, Вълка, на тебе. Бабата с бебето. Айде, дядо, и на тебе.
сърцето им. Така на всички дадахме. Да бъде благословена тази вечер. Колкото житни зранца има в тази питка, да бъде благословена земята, толкова здрави на стопаните на тази къща, да бъдат благословени орачи, сиячи, да бъдат благословени цял хамбар с жито, пълни кошари с агънца, да бъде благословена къщата, стопаните и всички на земята. Баба, коледайте и да отида ли да им отворя? Отивай, отваряй. Добри гости коледари, стани, стани, нине, стани, Господине, по-добър ти хабер носим, стани, стани, нине, стани, Господине, овцете са изгнили, стани, стани, нине, стани, Господине, се агънца виторошки, стани, стани, нине, стани, Господине! Заповядайте! Разширета се стананица, стананине, Господине, че откърши стръгбосиле, стананине, Господине, че разлете равни води, стананине, Господине, че нареди редом столе, стананине, Господине, че ще дойдат добри гости, стананине, Господине, добри гости, коледари, стананине, Господине. Добър вечер, стопани. Добре сме ви гости дошли. Заповядайте да почерпим. Добре сте ни дошли. Добре си не дошли. Добър вечер, домакини. Ние ви носим блага вест. Светъл празник е настанал. Коледа е днес. Да ни е честита Коледа. Ха сега да изпейте една хубава песен за нашите моми тука. Прочува се хубава вивда, вивдолю момне реколадене, през два пресвикова лъка, вивдолю момне реколадене, дея да чули до два овчаря, вивдолю момне реколадене, до два овчаря, три кабаджия, вивдолю момне реколадене, те се чудом чудяха, вивдолю момне реколадене, как да си видят хубава вида, вивдолю момне реколадене, надули са медни кавали, вивдолю момне реколадене, кавали свирят, говорят, вивдолю момне реколадене. Хайде сега да изпеете една песен за най-малкото детенце вкъщи. Нани, коладеле, малко дете, коладеле, мама ще иде, коладеле, за водица, коладеле, за водица, коладеле, за студена, коладеле, такой ще остане, коладеле, при малко дете, коладеле, стара майка, коладеле, при малко дете, коладеле, сяба очица, коладеле, го лъжеше, коладеле, мърда си гризне, коладеле, мърда си хапне, коладеле, мърда ти стане, коладеле, мърсладичко, коладеле. Ха сега попейте и за нашото момиченце. Малка мома градила, дойнеле момнеле коладеле, загради го, заключи го, дойнеле момнеле коладеле, че се викна и спровикна, дойнеле момнеле коладеле, който може да прескочи, дойнеле момнеле коладеле,
да прескочим мини града, дойнеле, момнеле, коладеле, той ще вземе малка мома, дойнеле, момнеле, коладеле, малка мома, Еленчица, дойнеле, момнеле, коладеле. Славете, благославете, дружина! Дружито по хамбарите, стягните в кошар, кажете дружина, да бъде. Да бъде. Руйно вино по мазите, мед и восък по пчелите, кажете дружина да бъде. Да бъде. Пълна къща с имани, мир и обич да настане. Кажете дружина да бъде. Да бъде. Да живеят като братя всички хора по земята. Кажете дружина да бъде. Да бъде. Да са здрави и силни момците, момците още момите, кажете дружина да бъде. Да бъде. Сладък плът за децата вечер мин на земята, кажете дружина да бъде. Да бъде. А сега да им дадем щедри дарове, дето ни попяха толкова добре. А сега, дядо, тори една пара тука на коледарите. Слагай ми на пара. А, така. Че те пяха много хубаво. Дай турбичката. Стананине, господине, за тебе пеем домакине, добри сме ти гости дошли, по-добър ти хабер носим. Що сме път пътували и друмували, в пълни нощи, полунощи, вранят коня поморили, пълно перо потрошили, за да стигнем до тази къща с този добър стопанин и да пеем за здраве и живот, за късмет и берекет, речете дружина амин. Амин. Ха сега да им дадем още дарове, защото те много добре попяха. Хайде сега, Булка. Хайде да сложите дарове. Да сложим и На даровете. коледарите, че те бяха много Да, хубаво. айде, моите момиче. Айде, мамо. Че до година пак да додат. Малките да се учат Да. как... Хубаво попяхте. Година да ни дойдете пак. Умите ни ще пораснат, до година ще са по-големи. Турбата и моето момиче. Айде още. Помните турбата? И твоето внуче ще играе до година. Ето, мамо, Снагата слагай ще в роди турбата. още едно Мъжко бебе ли до беше, година. Слагай в женско турбата. ли беше? Значи няма да мога да коледуват. Снагата да роди. То ще дава дарове. Снагата. Дружина, попяхме. До година отново. Бяхте хубаво. ходихте. Живота, здраве до година пак. Господ здраве да ви дава до година, пак да ви коледувате. Благодарим ви. Да бъдете все така Айде, мамо. послушни в живота. Ела тука. Да бъдете добри. Ела да видим и още малко коледарите. А, така. Колко са Те красиви. много слушаха. Да. Много хубаво ни попяха. Да се А почерпят пък майче там е по-хубав. парата, дето им даде дядо, да се почерпят. Дружина, попяхме. Хайде вече да се вървим, че път ни чака. Не сме от тука, здраве, той тука, ти рай, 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 не лети росо коса, бяла и червена като ябълка, тънка и висока като Ей, ще пречиш там, ма. ти рай, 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 не лети росо коса. Червена като ябълка, тънка и висока. Отидаха се коледарите. Те ще обиколят всяка къща да попеят за здраве и за берекет. Коледа е, бъдете всички живи и здрави. Коледа е, поздравете своите семейства и покажете обичта си. Коледа е, бъдете благословени и си помагайте. Честита Коледа, честито Рождество Христос. Всички да е честито. Прочула се хубава вивда, вивдолю момнеле коладеле, през два пресвикова лъка, вивдолю момнеле коладеле, дея зачули до два овчаря, вивдолю момнеле коладеле, до два овчаря, три кабаджия, вивдолю момнеле коладеле, те се чудом чудяха, вивдолю момнеле коладеле, как да си видят хубава вида,
Вив долю момнеле коладеле, надолу са медни кавали, вив долю момнеле коладеле, кавали свирят, свирят, говорят, вив долю момнеле коладеле. Малка мома град градила, Дойнеле момнеле коладеле, загради го, заключи го, дойнеле момнеле